Не. Браво, Жорка! Ама това е първия опит. Те останаха още 30 метра. Направо те погреба. Здрасти, Джипси, как си? Да останем между нас и виж какво? Като някой кавугявка си така. Жорка, повече газ. Втори опит. Повече газ. Горе под гръша, го пускай да пада на земята. Да, че му и дай да го щупиш. Дай втори опит. Не мога да качим. Аз ще видим задната гума ти щупи предната. Задната гума, Жорка, много влезе, това е да знаеш. Ема се дига на задна гума, значи не е задната гума. Значи държа Тук горе подължа. Имаш ли това? Да остане между нас и... Между нас и YouTube. Значи ще го пуснем аз. Майка ти да еба! Там е напълна, бе! Запали го и по-нага, че го прескочи. Чакай! Не бързи да не умреш на дъл с него. Много е тежък. Виж какво са? Да остане между нас и... Здрасти, Джипси, ти си го дигнал на крик, бе, момче. Какво го направи? Къде го прехира? Аматьори! Или ами кърпички да. Пускай го, Жоре! Виж какво са? Излети всички Виж какво? Жорка се умори от Будва, такова е да качи. Здрасти, Джипси, как си? Бъде във мой печал се качи след малко. То път едва ми се знава. Сега! Аз изморих повече, го изправям, отколко карах цял ден. Къде ти е мотора? Кросито го кара. Сега не го ли заобиколи? А? Да, бе, беше тук, ама. Да, вече съм беше да не мога да качи. Бащалото на вече. Къде на там, бе? Аз така карам по тебе. Жорката, аматьорът, тази бе, ли ще му направи. Освен пеше, не мога да качиш. Тежи 300 кг.
Остане това да почна да тегли. Завърши. Дислокати и... Ники даже не можа да се покаже.